Здравейте и добре дошли в Roblox. 99 нощи в гората, любимата ви игра. Казвате, Джеф, аз съм Христо, обаче в Roblox. Току-що направих най-малното нещо на света. Както и да. Познам, че съм малумник. С кой говоря? Съм бахти малумник. Не трябва въглища, не трябва тония малките древни простоти, които винаги обикновено ми дават. Не ми трябва това, паричките ми. Трябва. Добре. Хора, в момента съм сам, защото моята тъпата лесна. Като нямате едната са мои приятели. Едната не знам, но другата я знам, тя е мой приятелка. Деница, да знам. Играхме с нея и тя по едно време каза, че нещо и буква спинала. И така. Тя не иска да се върне. Било страх, тук има въглед. И първи път между другото пускам на 6. Не мога повярвам, че има 6 между другото хора. Наистина. Огуца. Залогът е стабилен на левел 3. Прогрес 66 от 100. Крафт айтем. Нещо мога да си крафтна. Трябва ми трябва да се едно. Хора. Да, знам, брат. Ти си бахти тъпия лигло. Лигло с лиглото. Да, има. Аре, хора, това ще е защото просто не стана, брат. Хора, не стана. Трябваше иска да сме поне два играчи поне. Исках поне двама играчи да сме. За да мога малко по-голям прогрес да имаме. Но хора, това ще е за днеска. Чао. Забравяйте се абонирате за нашия канал. Чао. Баба. И ту-туру-туру-тан-тан.